Здравейте, геймъри! Днес се гмуркаме в света на видеоигрите, за да разгледаме топ 10 на най-продаваните игри за всички времена. От класически приключения до модерни хитове. Тези заглавия не само са продали милиони копия, но и са променили начина, по който всъщност играем днес. Пригответе се за интересни факти, малко истории за създаването на игрите и дори някои скрити тайни, които може би не сте знаели. Call of Duty Modern Warfare 3 излиза официално на 8 ноември 2011 година и представлява кулминацията на една от най-популярните и влиятелни серии в индустрията. Заглавието е пряк наследник на Modern Warfare 2 от 2009 година и продължава мащабният сюжет, започнал още с първата част от 2007 година. Историята проследява ескалирал глобален конфликт, в който Русия, водена от антагониста Владимир Макаров, влиза в открит сблъсък с САЩ и съюзниците им. Играта пренася играчите през поредица от динамични мисии по цял свят. От разрушените улици на Ню Йорк, през Лондон, Париж и Берлин, до пустините на Сомалия и планинските райони на Сибир. Още в първите 24 часа след премиерата си, Modern Warfare 3 генерира приход от над $400 милиона само в Северна Америка и Великобритания. Това е постижение, което я превръща в най-успешното развлекателно издание за времето си. В рамките на първата седмица продажбите надминават 6,5 милиона копия само в САЩ, а до края на годината играта достига десетки милиони продадени бройки по цял свят. Интересен факт е, че за създаването на мисиите са използвани реални военни карти, оръжейни прототипи и тактики, за да се достигне максимална автентичност. Разработчиците дори са комуникирали с бивши военни, за да пресъздадат атмосферата на бойните действия. Мултиплеер режима е особено впечатляващ. Включва разнообразни карти и режими, а системата за класиране и специални умения прави геймплея стратегически комплексен. Дори години след излизането си, Modern Warfare 3 все още се играе активно от феновете и се използва за турнири и онлайн събития. Wii Sports излиза официално през ноември 2006 година като част от конзолата Nintendo Wii. Вместо да бъде продавана обаче отделно, играта е включена почти във всеки комплект на конзолата с малки изключения за някои региони. Именно това решение на Nintendo се оказва гениален маркетингов ход, като Wii Sport не само представя на новите играчи концепцията за контрол чрез движение, но и демонстрира пълният потенциал на Wii Remote още от първия ден. Включени са 5 спорта – тенис, боулинг, голф, бейсбол и бокс, като всеки е създаден така, че да бъде изключително лесно достъпен, независимо дали човек има предишен опит с видеоигри. Wii Sports много бързо се превръща в феномен. Играта е подходяща за всички възрасти, от малки деца до пенсионери. Използва се като форма на забавление на семейни събирания, партита и социални събития. Насърчава физическа активност у дома, като хората скачат, размахват с ръце и дори се изпотяват докато играят. Медиите дори започват да наричат явлението Wii Fit before Wii Fit, защото хиляди хора използват Wii Sports като форма на ежедневна тренировка. Wii Sports достига невероятните 82,9 милиона продадени копия по цял свят, което я прави най-продаваната видеоигра на всички времена за конзола, ако не броим мобилните платформи. Pokemon Red и Green излизат за първи път в Япония на 27 февруари 1996 година, разработени от Game Freak и публикувани от Nintendo за Game Boy. Това са игрите, които поставят началото на един от най-големите и влиятелни франчайзи в историята на видеоигрите. 2 години по-късно, през септември 1998 година, игрите дебютират и в Северна Америка, но под малко променени версии с имена Pokemon Red и Blue. Разликите между изданията са минимални, основно свързани с достъпните покемони във всяка версия, което пък стимулира социалния елемент на размяна между играчите. Игрите се развиват в измислен регион Канто, вдъхновен от реалния японски регион Канто. Играчът влиза в ролята на млад треньор, чиято цел е да стане Покемон Мастър. Началото винаги започва с избор между 3 стартови покемона. Балбазор, тревен, отровен тип, подходящ за нови играчи. Чармандър, огнен тип, по-труден в началото, но пък по-силен в по-късните етапи. Сквиртъл, воден тип, балансиран и стабилен избор. Играчът пътува из региона, като лови диви покемони, тренира ги в битки, побеждава 8
8 джим лидера и накрая се изправя срещу елитната четворка, за да докаже, че е истински Покемон мастър. Името Покемон идва от съкръщението на Pocket Monsters или джобни чудовища. Пикачу всъщност почти не е бил включен в игрите, като първоначално Game Freak залагат на Клефайри, но в крайна сметка Пикачу печели благодарение на своят прост и симпатичен дизайн. След успеха на анимето, той става и лице на Покемон по цял свят. Геймплеят е вдъхновен от детството на създателя Сатоши Таджири, който обичал да събира насекоми. Идеята да можеш да ловиш, събираш и разменяш е директно свързана с неговото хоби. Макар да изглеждат сравнително опростени за днешните стандарти, игрите въвеждат механики, които повлияват десетилетия RPG дизайн, от колекционерски елементи до стратегическа борба с балансирани типове. Въпреки че са замислени като малка RPG игра за Game Boy, Pokemon Red и Green постигат колосален успех. Само оригиналните издания продават над 31 милиона копия по цял свят, което ги прави едни от най-продаваните игри за Game Boy. Успехът им поставя и основите на истинска Покемон мания. Аниме сериалът, стартирал през 1997 година, превръща Аш, който в оригинала е Сатоши, и Пикачу в световни икони. Появяват се карти за събиране, които се превръщат в една от най-популярните колекционерски игри в света. Има множество продължения. Над 9 основни поколения игри до днес, с нови региони и покемони, филми, играчки, стойки и мобилни приложения, сред които феноменът Pokemon Go от 2016 година. Първоначално издадена през 1985 година за NES, Super Mario Bros. Се превръща в истински феномен и поставя Марио сред най-разпознаваемите икони в историята на видеоигрите. Създадена от легендарният дизайнер Шигеру Миямото и програмиста Такаши Тезука, играта не само популяризира платформения жанр, но и спомага за възраждането на цялата гейм индустрия след кризата от 1983 година. Геймплеят е на пръв поглед изключително прост, но добре балансиран. Играчът управлява Марио или неговият брат Луиджи в мултиплеер режима, преминавайки през серия от 8 свята с по 4 нива всеки. Основната цел е да се спаси принцеса Пич, по онова време известна в западните версии като принцес Тоадстул, от лапите на злия крал на костенурките Боузър. Super Mario Bros. Продава над 40 милиона копия по целия свят, което я превръща в най-продаваната игра за своето време. Това постижение задържа рекорда си в продължение на няколко десетилетия. Много от нивата и механиките са проектирани така, че всъщност да прикриват техническите ограничения на NES. Например, сините небеса и повтарящите се тухлички намаляват нуждата от допълнителни графични ресурси, а тайните блокове и скритите проходи не само създават чувството за откривателство, но и оптимизират използването на паметта. Иконичният саундтрак пък, композиран от Коджи Кондо, е сред първите мелодии в видеоигрите, който се възприема като истинска музика. Основната тема на играта е разпознаваема по цял свят и до днес. Издадена през 2017 година за Nintendo Switch, Mario Kart 8 Deluxe бързо се превръща в най-продаваната игра от цялата серия Mario Kart и една от най-успешните игри за конзолата изобщо. Играта представлява разширена и подобрена версия на оригиналната Mario Kart 8, излязла през 2014 година за Wii U, но благодарение на огромната популярност на Switch достига до несравнимо по-широка аудитория. Тя съчетава класическите елементи на серията – цветни тресета, хаотични състезания и емблематични предмети с модерни механики като антигравитационни участъци, които променят начина, по който играчите възприемат движението по пистите. Играчите могат да избират между голям списък с герои от вселената на Марио и отвъд нея, като например Линк от The Legend of Zelda, Villager и Изабел от Animal Crossing и дори Inkling от Splatoon, както и разнообразие от картове, мотори и дори футуристични машини. Тази свобода на персонализация позволява комбинации, които влияят пряко върху скоростта, ускорението, управлението и стабилността, фактори, които са от решаващо значение за самите състезания.
Mario Kart 8 Deluxe надминава по продажби всички предишни заглавия във франчайза с над 60 милиона копия към 2025 година, което я прави най-успешната игра с картинг тематика в историята. Mario Kart започва още през 1992 година с Super Mario Kart за SNES. Играта предлага уникален за времето си сплитскрин мултиплеер и бързо се превръща в култов хит. От тогава всяка конзола на Nintendo получава собствена версия на играта. Въпреки че на пръв поглед играта изглежда лека и забавна, Mario Kart 8 Deluxe съдържа доста задълбочени състезателни механики. Умения като дрифт буст и прецизно използване на предмети в точния момент определят победителя. Това балансира играта така, че да е достъпна за начинаещи, но да бъде и достатъчно предизвикателна за ветераните. Издадена през март 2017 година за Nintendo Switch и Wii U, The Legend of Zelda Breath of the Wild бележи нова ера за гейминг индустрията и често е описвана като революция в приключенския жанр и игрите с отворен свят. С над 30 милиона продадени копия е една от най-успешните игри за Nintendo и е считана за шедьовър, който ще остане в историята като една от най-влиятелните видеоигри на всички времена. Тя излиза като заглавие заедно с премиерата на Switch и бързо се превръща в основната причина мнозина да закупят новата конзола още в денят на нейното излизане. Играта преобръща традиционната формула на Зелда поредицата. Вместо строго структурирана прогресия с определен ред на подземята и квестовете, Breath of the Wild предлага огромен, свободно изследваем свят, в който играчът има почти пълна свобода от самото начало. Играчите могат да избират сами пътя си, да тръгнат директно към последният бос или да прекарват десетки часове в изследване на планини, гори, равнини и древни руини. Линк може да катери почти всяка повърхност, да плува, да лети с параплан и да използва терена в своя полза. Това премахва невидимите стени и създава усещане за безкрайни възможности. Светът реагира на действията на играча. Огънят се разпространява в тревата и горите, вятърът влияе на стрелите, а животните и чудовищата имат собствени цикли на поведение. Обектите следват логични физически закони, камъните могат да бъдат търкалени върху враговете, металните оръжия привличат мълнии при бури, а комбинацията от елементи като огън, лед, вятър и електричество създават разнообразни тактики за битки и пъзели. Играчът трябва да се храни, да готви ястия и отвари, да избира правилната екипировка според климатичните условия от студ, жега, дъжд и сняг и да управлява издръжливостта си по време на катерене и битки. Екипът черпи идеи от японските планини и гори, където разработчиците често ходят на експедиции. Те искат да пресъздадат усещането за изгубване в природата и свобода да изследваш непознатото пространство. Вдъхновение идва и от първата The Legend of Zelda от 1986 година, която е давала на играчите отворен свят за времето си. Breath of the Wild е измислена като модерно преосмислене на този принцип. Nintendo цели играта да предлага различно приключение за всеки геймър. Двама играчи, започнали по едно и също време, могат да преживеят напълно различни събития и истории в зависимост от своят избор. Издадена през септември 2013 година за PlayStation 3 и Xbox 360, Grand Theft Auto 5 бележи нов връх в развитието на отворените светове. Играта по-късно излиза и за PlayStation 4, Xbox One и за PC, а след това е ремастър и за PlayStation 5 и Xbox Series X и S през 2022 година. Grand Theft Auto 5 е безспорно една от най-продаваните и най-успешни игри за всички времена, с над цели 195 милиона продадени копия до 2025 година. В рамките на първите 24 часа след излизането си, Grand Theft Auto 5 печели над 800 милиона долара, а за 3 дни над 1 милиард, превръщайки се в най-бързо продаваното развлекателно заглавие по онова време. Сюжетът проследява трима герои в техният стремеж към богатство и власт, преплетен с предателства, приятелство, корупция и социална сатира. Лос Сантос е измислен град, базиран
на Лос Анджелис и Южна Калифорния е представен като жив, дишащ свят, изпълнен с контрасти от бедните квартали и гетата до луксозните вили, бизнес центрове и пустинни райони около града. Играта предлага уникална механика с три главни героя: Майкъл, бивш банков оберджия, живеещ в луксозна къща; Франклин, млад и амбициозен мошенник от улиците на Лос Сантос; и Тревър, нестабилен ветеран и наркобарон. Готиното тук е, че играчите има възможност за смяна между героите в реално време, което дава нова перспектива върху историята и позволява разнообразни мисии, разказани от различни гледни точки. Картата на Лос Сантос и околностите й е една от най-големите и най-детайлно изградени в историята на видеоигрите към момента на излизането. Разработчиците от Rockstar Games прекарват години в теренни проучвания, фотографирайки улици, сгради и природни пейзажи от реалния Лос Анджелис. Освен основните мисии, играта включва стотици странични дейности: гмуркане, планинско катерене, тенис, голф, лов, състезания с автомобили, летене с реактивен самолет и дори йога сесии. Това дава на играча усещането, че може да живее втори живот в рамките на играта. Светът реагира на действията на играча. Минувачи коментират облеклото или поведението му. Полицията реагира на престъпленията, а медиите в играта, като радиото и телевизията, както и интернет сайтовете, често отразяват събитията от историята или действията на героя. Създадена през 1984 година от руския компютърен инженер и програмист Алексей Пажитнов, Тетрис започва като малък експеримент върху компютъра Електроника 60 в Москва. Целта на Пажитнов била да създаде проста, но завладяваща игра, вдъхновена от класическата пъзел игра Пентоминос, в която фигурите се създават от блокове. Той преработва концепцията, използвайки вместо 5 блокчета 4, и така се раждат тетромините, които се превръщат в основата на играта. Механиката на пръв поглед е елементарна. Играчът подрежда падащи геометрични фигури, така че да образуват хоризонтални редове. Когато редът е запълнен изцяло, той изчезва и освобождава място за нови фигури. Но простотата бързо се превръща в напрежение, когато скоростта на падащите блокчета се увеличава, а играчът трябва да мисли по-бързо и стратегически. Именно този баланс между достъпност и предизвикателство превръща Тетрис в игра, която захваща и задържа вниманието часове наред и е с над 520 милиона продадени копия, като физически и дигитални. В началото Тетрис се разпространява нелегално чрез копия на дискети сред програмисти и учени в източна Европа. Скоро обаче достига и до западния свят, където предизвиква интереса на различни компании. Играта става обект на сложни международни спорове за права, включващи компании като Nintendo, Atari и Sega. През 1989 година Nintendo успява да осигури права за портативната версия на Game Boy, което се оказва стратегически гениален ход. Именно Тетрис, включен като стартова игра към конзолата, изстрелва Game Boy към световен успех. До днес Тетрис е издаден в стотици версии за всякакви платформи, от класически компютри и аркадни машини до мобилни телефони и съвременни конзоли. Психолози забелязват, че много играчи продължават да въвеждат падащи блокчета, дори след като са спрели да играят. Този феномен е наречен Тетрис ефект и е изследван като пример за това как повтарящи се визуални задачи влияят на мозъчната активност. Оригинално разработена от шведският програмист Маркус Ночперсон, Майнкрафт започва като експеримент през май 2009 година. Първата публична версия е качена онлайн само няколко дни след началото на разработката. А благодарение на бързо растящата популярност в интернет, играта постепенно се разширява и усъвършенства. След 2 години на алфа и бета издания, през ноември 2011 година, играта официално е пусната от студиото Mojang. По-късно, през 2014 година, Mojang е придобита от Microsoft за $2,5 милиарда, което превръща Minecraft в ключово заглавие на компанията. С повече от 238 милиона продадени копия към 2025 година, Minecraft е една от най-продадените
най-продаваните игри в историята. Нейният успех не се дължи на графика или традиционен сюжет, а на уникалният пясъчников геймплей, който позволява на играчите сами да създават своите приключения. Играчите разполагат с неограничени ресурси и могат свободно да строят, експериментират и създават мащабни структури, от прости къщи до гигантски градове, дори цели светове, единствено ограничени от въображението. Играчът трябва да събира ресурси, да изработва инструменти, да строи убежища и да се бори с чудовища, като зомбита, скелети и крипъри. Здравето и гладът играят ключова роля, а прогресията включва и достигането на финалния бос, наречен Ender Dragon. Най-голямото предизвикателство е хардкор режимът, който предлага само един живот. Адвенчър режимът от своя страна е създаден за карти и квестове, които са направени от играчите. Майнкрафт е известен и със своите онлайн светове, където милиони играчи могат да изграждат заедно, да се състезават или да участват в мини-игри като Skywars, Bed Wars и Hunger Games. Майнкрафт също така е адаптирана и в специална версия, използвана в училища по цял свят. Учителите я използват за преподаване на математика, история, география, физика и дори основи на програмиране чрез Redstone, система в играта наподобяваща електрически схеми. Издадена през 2009 година за конзолата Nintendo Wii, Wii Sport Resort е директно продължение на революционната Wii Sports, която промени начина, по който хората възприемат видеоигрите. Докато първата игра бе своеобразна демонстрация на възможностите на Wii Remote контролера, Wii Sports Resort надгражда опита, като въвежда нови спортове, усъвършенствана физика и добавя технологията Wii Motion Plus, която значително увеличава точността на движенията. Действието на играта се развива на Wuhu Island, измислен тропически остров, който се превръща в символ на ваканционното настроение и социалното забавление. Играчите могат да се включат в повече от 12 различни спортни активности, включително дуели със светлинни мечове, които изискват техника и прецизност, боулинг и голф, разширени версии на класическите спортове от първата Wii Sports, фехтовка, бадминтон и тенис на маса, бързи и динамични спортове, които изискват рефлекси, кану и парасейлинг. Нови активности, които въвеждат усещането за физическо усилие и реалистичен контрол. Баскетбол, уилс и флайтборд. Спортове, които смесват състезателен елемент с аркадно забавление. Най-голямата иновация в Wii Sports Resort е Wii Motion Plus, допълнителен аксесуар към контролера, който подобрява жироскопичната точност и позволява движенията да се проследяват много по-прецизно. Това превръща всяко замахване, завъртане или движение на китката в реалистично действие на екрана. Nintendo разработва движенията индивидуално за всеки спорт, за да имитират максимално точните реални физически активности. Например, замахът с меч във фехтовка изисква същите движения като при истински дуел, а гребането с кану симулира натиск и ритъм, близки до реалните. Играта е втората най-продавана за Wii, след оригиналната Wii Sports, като продажбите й надхвърлят 33 милиона копия по цял свят. Wuhu Island се превръща в емблематично място за Nintendo и се появява и в други игри, като Mario Kart 7 и Pilot Wings Resort. Разработчиците създават специални мини-турнири по време на маркетинга на играта, които популяризират Wii Motion Plus и демонстрират новите възможности. И ето, че стигнахме и до края на видеото. Топ 10 най-продавани игри за всички времена. В коментарите можете да напишете коя от тях е вашата любима. Надявам се, че видеото ви беше интересно и научихте нещо ново. Не забравяйте да оставите своята положителна оценка и да се абонирате за канала, ако все още не сте. Натиснете и камбанката, за да получавате известия за всички нови качени видеа. Аз съм Георги, чао и до следващия път.